Хубаво е на сцената, като пееш или като говориш, да се разбереме, ще се биеме или ще се обичаме или ще се мразиме или какво, за какво идва реч. Бъде ясно. Хубаво е. Това е проблем само в България, това е в целия свят. Колко са Елтън Джон, колко са Уитни Хюстън, колко са, примерно, група Тото или Битълс и така нататък и така нататък. И Васил Найденов колко са. А, не, аз нямам тези аспирации. Готови ли сте сега? Телефон се ни свързва, телефонните ни. Ако тъжна е тази наша обична. Ако аз се говоря, ти го срещна мълчи. И не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така. С моите тани да стоя пред твоята малка ръка. Как изгрява не виждам върху устите. Малко е мокричко. Чуваме ли се? Може би не се чуваме добре, но нека да ви кажа, че аз съм Емилия Павлова и разбира се, нашият екип е там, където се случват интересни неща. Днес сме на празника на тортата Гараш в малката Виена, град Русе, на брега на Дунава. Там, където много първи неща са се случили, включително и тук е родена тортата Гараш. Уникален концерт очаква всички русенци и гости на града. В момента тече чек саунд на сцената зад мен. Васил Найденов, иконата на българската поп-музика, ще застане малко по-късно, за да зарадва всички, които са уважили празника на торта Гараш. Преди малко валя дъжд, но това е да ни върви по вода, както се казва. В момента е слънце и празника продължава с пълна пара. Господин Найденов, здравейте, Емилия Павлова, съм Национална телевизия България 24. Понеже правим... Чакай, че аз и не чувам, защото съм се слушал. Разбира се. Правим кратък филм за празника на тортата Гараш, който е уникален, разбира се. И не може да не изкажем възхищението си пред вашето творчество. Моето лично, защото аз съм израснала с вашата музика и треперя само като ви видя. Така че може би няколко думи за зрителите, които нямат тази възможност, това щастие да ви гледат на живо. Аз мисля, че всички имат тази възможност, стига да не вечер. завали дъжд. Стига да не завали дъжд. Да има молебен, защото аз преди години бях диригент на оркестъра на Бисей Киров, който е вече покойник. Да. И си спомня, че отидахме, не помня, в Карлови и Вари, някъде бяхме по света и имаше една песен Rain, Rain, да. И като заваля един дъжд, то като молебен за дъжд беше, така че трябва да правим молебен да не вали тая вечер, защото ние сме под навес, но хората ще бъдат проблеми и ще имат. Така че, който желая да заповяда да дойде, ще се радвам. Аз руси не съм за първи път. Тук съм и карал и абитуренски бал, и новогодишни, и какво ли не е било. Нормално за толкова години, аз работя вече около 60 години, което е доста голям трудов стаж. Да, цял един живот. Има ли нещо, футболистите, например, имат специални там ритуали преди матч, спортистите? Вие имате ли някакъв ритуал преди изпълнение? Е много интересен чешит, да речем, защото тя беше след мене в най-големия комплекс Мира в Москва. Това е най-големия олимпийски стадион, може би не само в Москва. И примерно тя съскаше като змия и нещо правеше тук с ръцете. И я гледах Пугачова. Аз специално нямам нищо, просто мисля, че моля се тон режисьора да запомни от част от това, което съм му казал, защото в България все още думата тон режисура е един доста голям проблем и даже консерваторията не оправи нещата, защото направиха цели класове. Все още технически, макар че имаме всякаква техника, не можахме да го докараме до немска телевизия, в която съм работил доста, защото германците наистина са по-нетемпераментни и по-спокойни, но звука, дето вика Лили Иванова, е доста добър. Звука в Германия е доста приличен и това отношение не е само проблем
за нас. За проблема важи и на живо по телевизиите, важи и в студията, и при дублиране на филми. И даже тук преди малко бях с този актьор, който е много готин, който пееше тук мои неща. Се запознахме, за първи път се виждаме и се оказа, че аз съм му фен и че той е фен. Той е бил днеска, доколкото разбрах, тук е имал... Владо Замбори. Да, той е имал нещо участие и се мина си. И това си говорим, викаме, това мода ли е половината, нещо да фетлеп и да не се разбира за какво идва реч. Защото хубаво е на сцената, като пееш или като говориш, да се разбереме, ще се биеме или ще се обичаме или ще се мразиме или за какво идва реч. Хубаво, а вече много от моите колеги измислиха този момент да отдолу върви и надпис, какво казват, субтитри. Да няма грешки. За да може да се разбере за какво идва реч в живота. Защото може да фъфли, но хората да могат да пеят също. Така че той вика, това е някаква мода в актьорското майсторство. Всъщност, витис и надвис, те наречените, те учат дикция. Ние в консерваторията не сме учили толкова дикция, но мисля, че е достатъчно, като си малко интелигентен и като имаш връзка с тая част на тялото, да внимаваш какво говориш и как го казваш, защото те наречените звучни, съгласни, ж, ч, ш, с са важни, да не са И точно така. Как се отнасяте към поколението на TikTok, които искат за 15 секунди да кажат всичко? Нашите песни, вашите, нашите, с които ние сме израсли, са доста по-дълги. Откриват едно предаване в Нова телевизия с Елизабет, която там тя се занимава с клюките и самата пиарката на Нова телевизия преди години беше, ние женихме, тя пък стана шеф и аз бях първи, който оттам идвам, да се казва. Точно за тези неща си говорихме и тя, която доста се занимава, тя при гала се занимава с световни клюки и с български. И това си говорихме, че ние като че ли много подчинихме живота си само на, да го наречеме, към бухемската и несериозната част. И от тук нататък избояха доста хора, които не са много професионални, а всъщност ни занимават само с външния си вид, с оскъдното си облекло, с изкуствените си устни и други атрибути, което хубаво да го има, но това не е достатъчно условие да занимава драгия зрител и слушател. Да. И по този начин се възпитава едно поколение, което доста, аз как да го нареча по-възпитано, доста празноглаво. Повърхностно. Което е доста повърхностно. Да. В живота всичко не може да е само мода или само да лъжиш хората. Публиката е достатъчно интелигентна и всеки артист, който подценява публиката, няма да завърши добре. Може да има добро начало, да се ротира по видеоклипове, да ходи с билбордове, да има любовници от парламента, но това няма да го спаси. Това всичко е за бързо, много бързо ще отиде на кино. Ще бъде 2-3-5 години и много е трудно да задържиш, пък това е проблем само в България, това е в целия свят. Колко са Елтън Джон, колко са Уитни Хюстън, колко са, примерно, група Тото или Битълс и така нататък и така нататък. И Васил Найденов колко са? Не, аз нямам тези аспирации. Даже аз нощно казах предаването, аз не се вода като певец, аз съм вършил пиано, защото певец е мръсна дума. Така ли? Най-тъпите в консерваторията са певците. И не само поп. И оперните певци са много така обичат да се гледат в огледалото и много се харесват. Този дет много се харесва, обикновено тук в главата няма никой. Така че в консерваторията години ред властваше това, че по-хубаво да свириш валхорна, арфа, тромпет, каквото и да е, само да не си певец. Така че аз съм от страната на музикантите, не съм на певците. Певец е по втора специалност. Вие определено сте символ на успял музикант, творец, на успял човек. Нека да кажем нещо на младите, които искат бърз успех, бързи пари, бързи обороти. TikTok не става. Да седнат да учат и да мислят какво правят и да не си въобразяват, ето вика Лили Иванова, всичките казват, че са номер 1, номер 2 няма никой и те, даже боричкането между кой е по-номер 1, това са глупости. И даже и тези класации на БГР, аз съм го казал и на шефа, защото ми е приятел, Николай Енчовичин. И
публиката е важната, защото всичките тези класации, игрички, медийни са до време и понякога чисто гол заставаш пред тях, а те са безкомпромисни и артист, който подценява публиката, няма да свърши добре, защото много от артисти си въобразяват, че публиката може да не знае терминология, може да не знае да е завършила консерватория, но те имат аскасетивност и те усещат дали си искрен, дали си отдаваш наистина. Това нещо не се учи. Това или го имаш, или го носиш. Ами аз искам още веднъж да изкажа моите комплименти. Благодаря, че ни отделихте от времето си. Благодаря. За мен е чест и удоволствие да кажем на нашите зрители на телевизия България 24, че аз, Емилия Павлова, имах честта и удоволствието да разговарям с великия за мен Васил Найденов. За срещата и надявам се да сме живи и здрави, пак да се видим. Пак ще се видим. И ето викаше и това, аз и Лили Иванова почти същите. Айде, вас благодаря. Заповядай! Най-далечно разстояние, други което ти вижте който зная. Нещо не се боли. Добър вечер! Най-далечно разстояние, други което не се видели. За мен беше чест. Благодаря, дами и господа. Благодаря, Русе.